Браво! Айде горе, раз, два, три, ръченици всички! Силно! И... Силно чува? И... Поклон. Раз, два. Браво! Поканим родителите на едно кратко урок. Помним ли как сте направили? Някой пожелае да се включи с тях? Моля, припомням. Раз, два, ляво, дясно. Айде. Това. Това. И раз, два, ляво, десет. Раз, два, ляво, десет. Стъпка, стъпка, ляво, десет. Раз, два, ляво. Внимавай, кой е ляво и кой е десет. Раз, два, ляво, десет. Раз, два, ляво, десет. Раз, два, ляво, десет. Раз, два, ляво, десет. Браво, браво! Браво! Хайде всички сега погледнете долу. Така. Искам да ви представя директора на Българския амнистия, господин Христо Станков. Както знаете, всички деца получават свидетелство за завършено ниво на обучение. Най-послушните. Така снимам. Много обичам да раздавам такива. За голямо съжаление през годината и малко имам наблюдение върху децата. Виждам ги единствено по концертите и тук пак ще направя така една мека забележка към родителите. Я сядайте. Водете ги на нашите участия, защото по този начин режем крилата на децата. Водете ги, където получите бележки, направете всичко възможно да ги водите. И това е нашата молба, защото тези деца се трудат през годината, трябва да се види труда. Това е най-малкото, което ще видите. Просто условията не са идеално, за да ги видите с костюми, друго си е сцената. Тръпката на сцената. Това е молбата ми, преди да започна с хубавите неща, малко. Така. Да кажа нещо, значи, понеже днес повечето не са разбрани за бяла тениска и така нататък, значи винаги на всеки концерт всички момичета с бял цветографски, момчета с бели цветографски и бяла тениска, защото не винаги правят. Трябва да имаме винаги бяла тениска, защото не е вайла, за да може да изглежда добре костюма. И бял цветографски за момичетата наистина задължително. Това е за да изглеждат хубаво, защото сега е много зависи. Там с деска, да кажем, това открит урок, не е концерт. Мисля, че бяха добре. А не изставка. Който си чимето става, взима си, това е свидетелство. Дея Петров. И си отива на мястото и пак си кляка. Честито. Дея,